Аз трудно бих нарекал това, което се случи там в Варна, в конкретния случай след заседанието на градската конференция на БСП, криза. По-скоро става въпрос за едно решение на ръководство на партията, което е извън устава на самата партия и с което всъщност беше погазено решението на местния делегатски състав в Варна, което беше да бъде подкрепена моята кандидатура като независим кандидат. Тоест БСП от и други партии, освен БСП. Да, трябваше да са 9 партии, освен БСП, които да излязат в обща подкрепа на един независим кандидат, като идеята беше и продължава да бъде да има максимална концентрация на всички опозиционни сили във Варна срещу управляващия режим в града, който вече от повече от десетилетия е един и същи. Защо БСП не ви харесаха? Или ръководството на БСП? Ръководството на БСП във Варна, след като беше предложена моята кандидатура, заедно с делегатите на градската конференция на БСП във Варна, взеха решение да бъда подкрепен. Очевидно обаче е, че в конкретния случай ръководството на БСП в София защитава интересите на ГЕРБ. Това е националното ръководство. Да, националното ръководство, да кажем, Корнелия Нинова, в конкретния случай защитава абсолютно пряко, не косвено, интересите на ГЕРБ, защото разделяйки гласовете... Вярно ли е това, което каза Татяна Дончева, че те са готови да подарят ГЕРБ на Варна на ГЕРБ, абсолютно, за да отрежат главата на Гуцанов? Абсолютно. Едно към едно. Абсолютно едно към едно. Между другото, аз имах разговори с... А има ли аргументи имах срещу разговори вас? С хора от срещу ръководството. Вас? Какво казват? Защо е неприемлив Костадинов? Официалният аргумент, който се изнася на преден план е заради това, че съм член на друга политическа партия, макар че така или иначе ще бъда независим. И това било абсолютно недопустимо, което в крайна сметка е някакси доста необяснимо, защото виждаме, че БСП подкрепя на много други места хора, които са или независими, или членове на други политически партии, включително и в София подкрепят независим кандидат. Така че по-скоро мотивът е друг. Има много излиза от техните редици. Нали? Да, но виждаме, че доста така се разграничава през последните дни. Нали, това смисъл, че Майя Манолова може да бъде много по-лесно преглътната от актива на БСП, отколкото Костадинов. Да, вероятно е така. Но в случая става дума за следното. Решението на ръководството и всъщност на местните състави на конференцията в София по отношение на Майя Манолова не се поставя на коментар въобще. Докато във Варна виждаме, че това. Всъщност, каква беше простата идея? Простата идея беше да се съберат всички, които мислят, че управлението на ГЕРБ не само във Варна, но и в държавата е вредно и съответно то трябва да бъде променено на принципа, че заедно можем повече, че съединението прави силата и така нататък. Нали? Това са неща, които може така да изглеждат някакси леко изтъркани и смешено. Истината е точно такава. Ние по-отделно ще бъдем бити, изборите ще бъдат фалшифицирани. Отново за пореден път ще видим как накрая ще се редят едни и същи резултати. Не случайно вече едва ли някой има в България, който да вярва, че изборните резултати не се фалшифицират предварително. Това във Варна става ли? Не във Варна, това става, господин Дренджиев, в цялата държава. Има в големите градове държава. Не е ли какво доста е по-трудно с... Напротив. Как? Освен това, ами много просто... Само извинявайте, ще да кажа. Кой е най-големия проблем на управлението на Варна? Защото вие казвате модела ГЕРБ и така нататък. Не само на Варна, е проблема на управлението на държавата. Той е един и същи. Това е липсата на свобода, тоталния страх. Ето сега преди малко говорихте за кандидатурата на Гешев. Ние от Възраждане бяхме първата политическа организация, която застана категорично срещу тази кандидатура. Защото смятаме, че тази кандидатура на практика олицетворява модела на управлението на държавата, само че в прокуратурата, т.е. в съдебната система. За което смятаме, че ако и това допуснем за следващите 7 години, за да можем да решим този въпрос, вече ще можем да разчитаме единствено и само на извънредно положение. То направено добре, а не както това, което се опита да направи Борис Джонсън в Англия. Така че ние нямаме друг избор. Или се обединяваме заедно и се борим, за да можем да променим този модел. Знаете ли какъв беше проблема, когато разговаряхме с... И продължаваме да разговаряме. Аз съм вече кандидат за кмет, така или иначе, на Варна. Разговарям всеки ден страшно много хора. И ги питам, нали ще ме подкрепите ли? Те се оглеждат на ляво надясно, казват да, ама ако може да не се появяваме някъде публично. Има огромен страх, че ще бъдат уволнени, че ще бъдат преследвани, че бизнесът им ще бъде разрушен. Искам да ви кажа, че нямаме даже проблем с това да можем да наемем билбордове в Варна. Как? Обажат кой, се. Кой? Отказват ви? Ами да, обажат се от предизборния щаб и питат, нали, имате ли свободни позиции? Да, за кого? За Костадин Костадинов. Всъщност нямаме. Печатницата, с която искаме да работим. Печатницата казва, първата печатница отказа, втората каза да, обаче ако е възможно по някакъв начин да не се обявява, защото ще имаме проблеми, ще ни пратят проверки, ще ни разбият бизнеса. Това е един диктаторски, тоталитарен модел на управление на държавата и съответно в конкретния случай на града, който в комбинация с така безхаберното, некомпетентното, лежерното, меко казано отношение.
отношение към местните проблеми поражда едно състояние на брежневски застой, ако мога да използвам така времето от края на 70-те, началото на 80-те години, когато влака се клатше, за да се имитира движение. Разбирате ли, за това говорим в момента. И виждате, че също се случва. Ето, примерно, нашия министър-председател ходи и обяснява наляво надясно как открива по 3-4 завода на ден. Същевременно никой не ги е виждал тези заводи. Това са заводи фантоми. Не, така. А какво не? Открива пристройка, какво? Открива пристройка в Костинброд на завода на Кока-Кола и казва, че открива нов завод. Открива завод в Кърджали и казва, че открива нов завод, който работи от 6 години. Във Варна в конкретния случай той беше открил три пъти една и съща отсечка. Три пъти в рамките на 2 години. Една и съща отсечка. Тя ли се наводни там? Не, това кръговото движение. Това наводнението на кръговото, което е напробива на новия булевард Левски, то се наводни на буквално. Кой е най-големият проблем на Варна, който вие поставяте в центъра на ухажването на избирателите? Най-големия проблем е западането на града, цялостното западане. Градът ни беше такъв, какъвто... Вие също се отварна. Да. Ние с вас сме съграждане. Помните какъв беше градът ни в нашото детство? Градът беше чист, беше зелен и беше работещ град с заедност. Но това не е ли строителната мафия? Това не е ли... Това са много неща. Пловдив остави на няколко биколки напред. Да, за съжаление, не само Пловдив и Бургас, който беше черноморския перник на държавата. Сега в момента. Кои са проблемите, трябва да завършваме? На първо място презастрояването, на следващо място огромната бюрокрация във Варна. Варна има най-голямата административна система в държавата. Това нещо може да бъде ликвидирано с въвеждането на една дигитална система за управлението на града, което не е новост и което ние можем да направим и което ще струва точно 0 лева, защото има фирми във Варна, които предлагат такива схеми за управление, само че по този начин убивайки бюрокрацията, убиваме и корупцията. И на последно място зеленината в града, защото нашия град, който беше на времето един от най-озеленените, в момента нашият парк Морската градина, който е най-стария във Варна, всъщност той е втория след Борисовата там градина. Там никога хора си направиха къща. Там има ЖК Морска градина вече. Има ЖК Морска градина, може да влезете в интернет и да пробвате да пишете. Продават се къщи в ЖК Морска градина. Това са недопустими неща. И аз ще се боря по време на цялата си кампания с моя екип да успеем да убедим хората, че промяна има и тя зависи само единствено от нас.